Добро утро! Някои от вас ме помолиха да разкажа историята за нашите котки. Как сме се здобили с тях, какво правят те при нас, как се разбират помежду си и с Дамин също. Домялната е готова. Чудесно. Сега в момента Ури и Сми са слязли долу от шкафа, защото Дамин го няма. Дамин е навънка с Апа. И затова Ури и Сми са се престрашили да слязат долу. Особено Ури. Малко я е страх. Тя е много страхлива и много чувствителна. И само при мен иска да идва. Но нещо има на окото днес. Сълзи и има малко секрет. Ако не се оправи до утре, ще я водим на доктор. Ори, ще ходим ли на ветеринар? Сега е съгласна, но като дойде време, ще се крие и ще бяга. Това е положението. А пък Сми се е излегнал. Ето тук. Обича да пие вода в банята на мивката. Нали, Сми? Ори е направо като стрес ток. Колкото повече я мачкаш и я галиш, толкова повече й харесва. И е така, може цял ден. Това е най-големия кеф за нея. Така да я чешеш. Това е най-милото коте. Никога не ме е охапала, никога не ме е отдраскала. Просто ако я страх, може да избяга. Може да изсъска, ако я хванеш в някой ъгъл, нали? Не може да избяга, примерно. Но иначе никога не тръгва да отмъщава, никога не тръгва да хапе или да драска. Не знае за какво са и зъбите. Сми е малко по-друг характер. Той обича да си отмъщава.
като нещо не му хареса, минава малко време, обикаля, обикаля, и после идва и хоп, може да те хапне. Или да ти удари един шамар с лапичка. Той е по-такъв характер. Но пък на Ури винаги отстъпва. Ако тя реши да яде и той е там, просто той се премества. Ако иска тя да пие вода и той пие вода, тя отива и той просто се премества. Това е любов. Нали? Кой е шефа? Ти ли си шефа? Ори в момента е на около 9 години, а пък Сми е някъде около 15. Казвам около, защото него го взехме вече на възраст, той беше на 8. Взехме го 2013, когато бяхме в Корея и просто видях случайно една обява, че един човек, чужденец в Корея, си заминаваше и беше решил да го дава, и ако не намери, нали, ако не беше намерил човек, щеше да го даде в приюта, а там много бързо ги приспиват. И решихме да го вземем уж временно. И то какво стана? Стана, една година мина и решихме да му вземем другарче, за да не е така самичък ние, като пътуваме за по няколко дни, да не му е самотно. И той взе, че веднага я хареса. Тя беше тогава мъничка, на 8-9 месеца, нещо такова, мъничко коте беше. И той веднага я хареса и от тогава голяма любов. Той се опитва така да се сближи с нея малко повече. И двамата са кастрирани, не по наш избор, просто така сме ги взели, вече кастрирани. Но въпреки това Сми се опитва така да се закача с нея. Тя обаче не му се връзва и му удря шамарчета. Но както и да е, взехме Ури, за да му е другарче. А защо точно нея избрахме? Защото жената, която ги раздаваше, тя беше бременна и беше решила, че с дете няма да има котки. А пък нейната котка беше родила току-що. И всичките котенца ги беше раздавала, освен Ури, защото Ури имала черно лице и това изглежда страшно за корейците. За нас нямаше никакъв такъв проблем. На мен ми хареса шарката и даже. Сми отиде да изследва нещо там. И затова решихме просто да я вземем, защото никой не я искаше. Мен беше жал. Аз обичам да събирам животинки, които никой не ги иска. И това се оказа любов от пръв поглед между нас с Ури. Какво се случва? Сми отиде там нещо да гледа, обаче Ури реши да отиде и тя да погледне. Той веднага и отстъпи място. А да, и двамата много обичат да ближат и да хапат и да дъвчат пликчета. Корейски котки, какво да ви кажа? Странна работа. Не го ближат, защото там е храната им, определено. Защото си имат храна и на друго място. Ближат го, защото е пликче. И така, взехме Юри и станахме едно голямо семейство в Корея. 2014, мисля. След това 2015, като решихме да се връщаме в България, разбира се, си ги взехме. Аз тук, между другото, в София имах още едно коте, което си го бях донесла пък от Америка, но той беше много възрастен и малко след това почина. Но тримата не се разбираха особено и трябваше да ги държим разделени, понеже котарака от Америка дори не беше кастриран и той си пазеше територията много сериозно. Той си беше такъв специален характер. После, когато Дамин се роди, нямахме никакви проблеми, между другото. Те не ходиха особено много при него и ние гледахме, нали, като спи, да затваряме вратата на нашата спалня, за да може да няма прекалено много близост в началото. А после те сами бягаха от него, защото той изпускаше разни неща по тях. Хващаше ги за опашките, за ушите. Малко беше грубичек в началото и те се спасяваха. Направихме им специален шкаф,
на който да могат да се качат и да се спасят, когато имат нужда. И сега да видите как се вика Ури. Ури! Ури! И идва. Тя си е като кученце. Тренирана. Всъщност не съм я тренирала изобщо. Тя просто идва, като я извикам. Много е умничка и много обича да комуникира. А пък Сми е техничарче. Той обича да цъка на принтера. Мини Джей излязоха и сега Ури дойде за внимание. Нали? Да! Да! Я да покажеш какъв номер правиш ти в спалнята. Ела, ела. Ури! Ури! Плюк! Ей, това е. Ури, когато иска някой да я гали, прави плюк на земята. Много си бърза, Ури. Не мога да те хвана на камерата. Да. Ева тук. Браво. Хайде да не ядем плитчетите. Но едно на това гълче не. Не, маските няма да ги ядем. Не, маските няма да ги ядем. Леле. Леле, как ми се плитчето. Сми много обича да ближе и да дъвче пликчета и съответно сега и Ури по същия начин. Това ще го приберем. Айде, ела, ей там ще ходим, ей там, ела. Айде. Напред. Напред. Ури. Ела. Браво. Браво. Айде пак пличета. Не е пличета. Така някое местенце и се качваме. Ума да бъди банцова в тъгало. Тъгало? Леле, вярно. Хармони. Ани харме си тъгало слухаме. Today we talked with Хармони and Харабаджи for like 40 minutes, I guess. О, леле, Ури. Горкото диванче. Ела, събуй си обувките, ела да видиш. Абе, не се върши в колата ми. Добре. Пота си бършиш в колата ми. Чудесно. Бършиш си пота в колата ми. А? Защо? Не знам, защо? Не, а
А пясък? Ма то това не е кърпа. Това ми е дрехата. Това ми нямаше мабо, колко ни тя. Къде гланца за сок? А, добре. Това е обнадеждаващо. Ама, кажи. Тези? Какво име? Да не са ти малки? Мила? Не. Я. Let's bring this one to the repair shop. The bicycle? Yeah. Why? It makes some sound. It makes a sound? I think there must be some friction. No. There must be a friction in somewhere. Oma, tinkle bell. And the bell as well. The bell is not from the bicycle. Let's change the bell as well. Yeah, the bell is just something I had, an old one, so I just put it there. Let's have a bell too. Yeah. Your bell. I can give my bell. I rarely use it anyway. Or my bicycle. Мога да ти дам моето звънче, аз не го ползвам почти. Моя звънец мога да ти дам, моя звънец. Що? За колелото. Ами щото не го... Да, така, ти ще звъниш вместо мене. Ти ще звъниш вместо мене. Да. Да. Вместо мене. Да. Ури избяга. Къде отиде Ури? Тук. Чакай, първо трябва да вечеряш. Чакай. Дай ми на хап моко. Чакай. Дай ми им хапата моко. Стоп. Ако да ме хапа моко, не го ицарам. Виж сега, баба Здравка каза, че тези може да ги ядеш, след като си изведеш яденето. You wanna pick, keep putting on the stickers on your face? I forgot that I had them. Ми сложи стикери на лицето днеска. Вижте колко съм хубава. Сложи ми стикери и съм много хубава. И съм така цял ден, защото забравих, че той ми ги сложи. Амина, вижте. Ханчанг и рамба мога ли? Я, Ури не бяга този път. Ури не бяга от тебе. Що? Ми не знам. Май започва маничко да свиква с тебе вече. Мяу ли ти каза? Мяу ти каза. А? Каза ти мяу. Да. Свиква. Свиква, да. Свиква из мене. Из тебе, да, защото ти вече си внимателен с нея и не я удряш. Ай сега май може да се опита да избяга, ама не, май сега е добре. Ома, Уди, то ма е кюпти. Да. Така е. Ама и двамата сте сладки. Защо? Защото и ти си сладък. Не. Не си ли сладък? Не съм сладък. Защо? Съм сладък. Защо? Уди. Уди. Ми иска да каже нещо също. Си? Не знам какво иска да каже. Ето го, тук е, тук е, тук е, тук е. Отиде си. Ури, мисля, че няма как да го отвори, защото няма ръце. Не пипай очите, не дай. Не дай да не я заболи. Ма. Да. Ури, очите е до муко. О, така ли? Като кръкчета. Иди, Нунания. Е, да, ние сме с по-различни очи. Да. Ние сме хора, пък тя е коте. Да.
Ти знаеш ли, че котките виждат в тъмното много добре? Защо? Защото са им такива големи като кръгчета очите. Защо? Ами така са, за да виждат в тъмното. Къде бе клиния? Клин. Клин? Клин чукумбайца. А грин? А, защо са зелени? Ми, защото котките имат по принцип зелени очи, ама има и котки с сини очи. Има и такива и с жълти очи. Криго парка? Е, с червени не. И що? Еми, защото няма. То и хора с различни очи има. Има хора с сини очи, има хора с зелени очи. И парка? Че, хора с червени очи няма. Не. И що? Има други животинчета с червени очи. Мисля, че зайчетата, може би. Не. Да, трябва да потърсим в интернета. Пинка и са. Пинк. Някой с розови очи. Туки. Трябва да потърся, да, може би. Туки, да. Purple. Purple? Лилави очи? Не. Това да не е някой вампирче. Какво? Вампирче. Що? Ти не ги знаеш още вампирчетата. Да. Нищо. По-добре. Това е за спирките. И сега да видим и другите какви са. Три. А. Ковсуджу. Босса мага другая. Босса. Да. Босса чу чача. Чомчони дериде. Точно така. Чодолиджи базе. Да, за да не паднеш. Едно. Това е като си цъкнеш картата, ако не се е получило. Това е ако си я цъкнеш два пъти. А това е ако имаш няколко карти. Тръгва! Направо е като истински. Пай-пай.